Здравейте, казвам се Едвард Къркеселян. Основател съм на фирмата и собственик. Връщаме се към 90-те години от миналия век. В този момент аз и моята съпруга решихме, че ще развиваме българско производство и търговия. Ние се ориентирахме и намерихме нашата ниша в производството на българско луксозно бельо и мога да кажа, че сме ни от първите, които експериментирахме в тази посока. Създадахме едно производство, базирано на високопроизводителна техника към онзи момент и вече 35 години произвеждаме с високо качество луксозно дамско и мъжко бельо и бански костюми, като в същото време и шием за чужди брандове, на които разработваме моделни линии, технология и ушиване на продуктите. Един от големите наши първи партньори от чужбина, това е фирма Моя Кала, с която започнахме и продължаваме да работим много успешно. Благодарение на съвместната ни работа, ние взаимно се развиваме, поддържаме много тесни връзки. Ние винаги сме се старали да създаваме много добри надстандартни условия за работа. Надяваме се на още по-голямо развитие, на повече клиенти от чужбина, защото за нас е удоволствие да сме в услуга на брандове извън България.